Здравейте, ние сме в студиото на Вокална академия Bungee Singers. И това е мястото, където през повечето време може да ни намерите. Може да се каже, че това е нашият втори дом, където прекарваме много време с нашите уникални ръководители Теди, Марианка и Какарон. А тук е наше любимо място, защото ние можем да изразяваме себе си и естествено да пеем.